Господин Жичев, неприятна загуба, коментара за мача, сякаш не се получи играта на НСВ. Да, така днес така не стояхме добре на терена. Направихме много грешки, особено в фаза защита. Фаза атака не се получаваше и така наистина ние даже не стигнахме до голо положение. Но продължаваме така да работим. Още трябва да имаме матчи. Следващия трябва да, така, да дигнем момчета. Нали? Първо да ги възстановим, да ги вдигнем и да излезем с отбора Нефтохимик. Играем да печелим точка. И така. Какво очаквате от регионалното дерби? Еми, винаги са ставали добри мачове, оспорени мачове. Очакваме един здрав мач да се получи. Нищо, че в момента, нали, отбора Нефтохимик на това положение. Тия дербита няма в момента форма. Се надявам така да се получи на добро дерби и в случая ние да излезем победители от него. Да върна към днешния матч, как видяхте ситуациите за двете доспи? Не съм коментирал никога съдейство, не искам да коментирам.